Здравейте, това е Остров, епизод 6. Днес на гости ни е Денислава Делчева, основател на креативно студио Рефлектор. Днес с нея ще си говорим за един от проектите, който предстои на студиото, Алтерофилия, който ще се занимава с изследване на субкултурите в България през 90-те. Нали така? Точно така. Започваме. Привет, Денислава, много ми е драго. И на мен. Какво се случва на твоя остров? Моя остров, разбира се, е остров на съкровищата и като всеки остров на съкровищата, той е сравнително безлюден. Обезлюден, защото все пак съкровища има там, където няма много хора. Никой не се бях замислил за това, но това е факт. Нали? Точно така. И съответно бих казала, че всеки, който иска също да се озове на остров на съкровищата, трябва да е готов да плати цената. Тоест да се лиши от малко суета, например. Суета, всичко е суета и гонене на вятъра. На моя остров няма вятър, има само затишие пред буря. Винаги ли си с това усещане? Да, винаги. И все пак, както знаем, в бурята ще бъдем пак с тебе, народе мой, защото... Не. Ето, да, така че, да, затишие пред буря. Чакам революция. Но революцията пак се отлага. А като казваш съкровища, защо съкровища? Какви са съкровища на твоя остров? Съкровищата са, разбира се, тайни. Те не могат така да бъдат изтипосвани, размятани, демонстрирани някакси така на простора закачени, но разбира се са духовни съкровища. Mm-hmm. И изследване на живота, неговите тайни и чудеса. Мислиш ли, че са съкровища за много хора или... Не мисля, но съм готова да споделя каквото може да се сподели по начин, по който евентуално би могъл да запали, вдъхнови и привлече повече хора по пътя на любопитството и търсенето, защото реално проблема е, че никой няма нужда и не иска да търси съкровища. И предпочита да се самозаблуждава с така едни фалшиви съкровища. Точно това ще да кажа, може би търси друга форма на съкровища. Да. Кои са темите, които обсъждаш напоследък на твоя остров? Темите за защо хората толкова лесно искат да се отрекат от културата, от себе си, от човешкото. Има ли начин да съществуваш по достоен... Има ли начин да си достоен човек в съвременния свят и да не правиш компромиси с себе си в средата, в която се намираш? Има ли начин да не си продажно копеле? Има ли начин според теб? Според мен има начин. Длъжни сме да търсим тия начини и да ги опитваме. Аз поне опитах, както казва Мак Мърфи. Сега какъв ще бъде точно крайният резултат, никой не може да каже, но аз съм твърдо убедена, че трябва да вървим в тая посока и да търсим освобождение. Не е ли тая посока определена само за смелите? Можем ли да изискваме чак толкова много смелост в хората? Аз мисля, че всеки може да бъде смел. Стига да бъде малко по-осъзнат. Проблемът е с осъзнаването. А осъзнаването всъщност е доста важно за културата въобще. Реално културата започва с осъзнаване. Защото всъщност какво представлява културата, понеже много често ние си говорим за култура, но за повечето хора това е едно абстрактно понятие. Културата първо са символи. Айде да видим какво определение ще дадеш за култура. Айде, изпитай ме, господин културолог. Айде да видим после ти какво определение ще дадеш. Аз съм много хитър в това положение.
Да, ще се измъкнеш... Ще се измъкне с класиката, защото е вечна и клишето и ще тръгна директно от етимологията на култура. Да. Мисля, няма да правим културоложки лекции, въобще да си припомним някакви неща. Добре, но ето, културата започва от какво? Какво съдържа културата? Първо символи. Човекът е придобил способността да разсъждава, да изобразява, да има абстрактно мислене. Тоест, започнал е да представя символно някакви неща от околната му среда. След езика идват вече ценностите. Тоест, той се е насочил към това да търси най-доброто. Кое е най-доброто, кое е най-хубавото, как трябва да се живее, какво е важно. Въобще създава се идеята за комуникация с другите, за общност. За поведение в общност. Да, и... Базирано на ценности и разбирания за света. Точно така. И тия ценности всъщност произвеждат някакви норми. Като казвам свят, имам предвид социума. Социума, точно така. То друг свят. Как да кажа? Аз изповядвам антропоцентризъм, така че... Да. И след ценностите идват нормите и правилата и законите съответно, които би следвало да се базират в най-добрия случай именно на тези ценности, за да може от тях да се произведе някакъв обществен ред, който пък да донесе повече блага и ресурси. Мислиш ли да те върна на въпроса, защото става точно това, за което си говорим в предварителния разговор, няма край. Добре. Мислиш ли, че отказа от култура, защото ти това, което каза, е, че темите, които те вълнуват, са по-малкото и яда от факта, че все по-малко хора се интересуват от културата. Мислиш ли, че всъщност те се интересуват съзнателно по-малко от културата? Или въобще не стига до там? Не, интересуват не е точната дума, защото човек може да преживява култура и без да е най-осъзнато в нея. Но идеята, че много хора живеят без какъвто и да било досег и разбиране и понятие за култура, е, меко казано, притеснителна според мен и това е, не го казвам с обвинение към тях, по-скоро с самообвинение, че всички, които знаят какво представлява културата, може би не са направили достатъчно, за да споделят това знание. И така че интереса към културата е интерес към себе си, към човешкото и към това, което всъщност ни различава от животните. Към духа. Културата всъщност... Като говорим за култура, говорим малко ангро в момента, защото ние говорим за, може би, за най-базисното разбиране на култура и примерно най-базисното въобще разбиране за култура. Аз затова винаги и затова ти казах, че мога да съм хитър по отношение на ползване на думата култура и, нали, в крайна сметка етимологията. И първото ползване на култура, в смисъл на Цицероновото ползване, е обработка на душата. Да. Нали? Всъщност паралела, който той прави с обработка на земята, всъщност има обработка на душата. И също така той казва, че културата на духа е философия. В крайна сметка обаче от тогава са минали хилядолетия. И културата е много размито понятие. Ние можем да си говорим ужасно много за културата, само че въпросът е чия култура, първо. Културата в какъв контекст, за коя култура говорим, защото ние можем да си говорим за културата на масовика, можем да си говорим за високо стойностната култура и така нататък, и така нататък. И това са все оборими твърдение. Тоест, винаги ще възникват ужасно много въпроси. Това, което се опитвам да ти кажа с много думи и да те питам, всъщност и по-скоро да те провокираме, казвайки, че хората в днешно време, не знам дали визираш България, може би да. Казваме, че те всъщност нямат достъп до култура. Аз не съм съвсем сигурен. Аз не съм казала, че нямат достъп. Не си ли казала това? Не.
Добре. Първо, достъпа до култура естествено зависи до голяма степен от... До коя култура нямат достъп? Ясно е, че когато ние говорим за култура, не визираме ниската култура и не визираме понятието за култура от след индустриализацията нататък. Визираме най-доброто, което човека е създал до момента. В определена общност. Да. И всъщност, според мен естествено, че достъпа до култура зависи от държавата и от политиките, но достъпа до култура е фактически една структура, една инфраструктура даже, докато тя сама по себе си не означава нищо. Въпросът е, ти имаш ли интерес? Реално това, което мен ме вълнува през цялото време е как се заражда интерес към нещо, което ти не знаеш, че съществува. Ти нямаш понятие за него какво е. Как да си любопитен към това. И това е всъщност с което аз се занимавам от доста време, защото преди години правих една изложба на Роджер Бауман в Националната галерия, един от най-влиятелните фотографи. Страхотен. Да, и в Националната галерия и в Градска художествена галерия. Това бе 2018, ако не се лъжа. Да, точно така. Реално ме занимаваше точно този въпрос. Как може ти всеки ден да минаваш покрай галерията, но никога да не влизаш в нея. И в този смисъл не е само въпрос на достъп до култура, ами трябва да ровим много по-надълбоко. Откъде започва всичко. Ти вече трябва да имаш културни натрупвания, за да можеш да се възползваш от какъвто и да било достъп до култура. Да, спомням си разговора, който обсъждахме преди малко с Чарли, който точно това си коментирахме тогава. В смисъл, какво ти пука на теб за театъра, ако никой няколко поколения в твоето семейство назад не е говорил за театър въобще? Така е. Той много си права за културните натрупвания въобще. Малко по-радикален в позицията си от мен, защото моята радикалност е в друга посока. Аз смятам, че хората трябва да получат този пламък от някого и от някъде, или поне да им бъде предоставена такава възможност. Дали те ще го вземат или не е въпрос на техен избор. Но да ги обвиняваме, че те живеят живота си без култура, всеки би могъл да се роди в такова положение. Въпросът е оттам насетне, ако случайно нещо те тревожи, ако случайно имаш някакви терзания душевни, на къде се насочваш? Търсиш ли? Дали си търсещ човек? В този смисъл аз смятам, че не е направено достатъчно, за да може повече хора да се самоспасяват чрез култура. В това, което казваш, съдържа ли причините за създаването на рефлектор? И какво е рефлектор? Съдържа причините. Как стигнах до рефлектор? Всъщност аз 10 години се занимавах с медии, защото си мислих, че през медиите можеш да кажеш нещо важно. Ти и сега до известен степен се занимаваш с медии, защото в основата си рефлектор в крайна сметка работи с медии. Така е, да, така е. Но имаш предвид, че си работил в масовите медии. В масовите медии, да. Традиционните медии. Традиционните медии, да. Да, те вече са даже консервативните медии. Може би вече не са медии. Те вече не са медии, според мен. Отдавна вече не са медии, но и така всъщност аз разбрах, че през медиите реално не можеш да говориш важните неща. Реших, че важните неща могат да се казват през изкуството и затова започнах да се занимавам с културен мениджмънт.
с пиар на артисти, с ивент менеджмент, с Докъде организация. стигна? Ами... Жена ли успехи? Абсолютно да. Занимавала съм се с артисти от различни изкуства. Имам така добър поглед и беше доста възпитателно за мен даже този период, години, в които съм работила с артисти. И лошата новина в крайна сметка е, че през изкуството също не можеш да говориш за важното. По ред причини изкуството е затворено до голяма степен за вече спасените. Или пък е... Какво имаш предвид? Или пък е тотално дистанцирано от живота и няма въобще връзка с реалността. Тоест, ти твърдиш, че изкуството е за хората, които са осъзнали нуждата от изкуство. Ами... Така ли да разбирам вече спасените? В процес на спасяване. Крайно резултат би било амбициозно. Но в процес на спасяване определено, да кажем, първи стъпки. Което не означава, че няма изключително тъпи хора, които се занимават само с изкуство. Има и ужасно отвратителни претенции за изкуство. Точно така. И това е нещо, за което смятам, че малко се говори, защото това е, което реално всъщност на първо ниво дистанцира хората от изкуството. Трябва някой да излезе и да говори точно по този въпрос. Ами, аз даже докато се подготвих за темата, точно това си мислех някъде всичките анализи, които четох за краткото време. За това, че, в смисъл, ако говорим за масовата култура въобще, до какви висоти стига тая тъпащина, че всеки, който има клавиатура в къщи, вече е писател. Да. Всеки фотограф, защото има камера на телефона си и така нататък. И това прави велики неща, нали? Както и хората, които се бият в гърдите, колко хиляди книги се прочели, с уточнението, че всъщност шансът да попаднеш на тъпа книга е също толкова голям, колкото да попаднеш на тъп филм или на тъпа музика или... Айде, с музиката са малко по-така. Но той не е никак малък. Абсолютно. Много хора ходят веднъж на театър, разочароват се и си казват, не е никога повече. Аз не съм толкова голям фан на театъра. Признавам си. И аз го надживях. Ами, в крайна сметка, да, нали, в смисъл това идеалистичното схващане, че театъра възпитава, въобще, според мен нещата са доста по-различни. Пак зависи кой театър и кой какъв театър. Да, точно така. И чий. Чий най-вече. Да, имам чий като предвид като режисьорска... Да, но това, което казваш относно динамиката между масовата култура и изобщо културата, която има все пак висока стойност и съдържание, нека да има демократизация на културата и на изкуствата, защото всъщност от друга страна, в противовес на твоите риторични въпроси, бих казала, че има много деца и младежи, които не са родени в среда, която предполага тяхното културно развитие, но именно защото живеят автентично, момента, в който те грабнат фотоапарат, създават нещо много по-важно от обиграни фотографии. Технически, които страдат от импотентност в темите, в начина си на живот, не живеят живота, преструват се, че живеят и съответно така няма как да създадат истинско изкуство. В този смисъл, казвам аз, изкуството наистина може да овласти хората. Хората, които идват отдолу нагоре и това всъщност е доста голяма сила и инструмент за промяна, бих казала. Защото това създава гласове, това създава общности. Даже ти самия беше казал в някакво старо интервю, че
като се създава музика, като правиш музика, ти реално създаваш общност. И така че ето това е силата на културата. Някой използва твоите знания и опит, стъпва върху тях и върви напред. Рефлектор се занимава с такъв тип проекти, които да обусловят по-лесното достигане до култура, до определени групи или? Да, всъщност Рефлектор се занимава с това да покаже и да разкаже защо и как културата е жизнено важна необходимост за човека. Че това не е претенция, не е нещо странично, не е занимание за богати деца, не е нещо извън живота, защото особено в България се създава една такава представа за изкуството като част от някакъв страничен периферен свят. И изкуството и културата всъщност. Как и защо могат да бъдат част от твоя живот и какво означава това за теб лично, за твоето развитие. Влиза ли много? Какво означава за теб това, за твоето развитие. Така че реално аз си мислех, че човек не може да се размине от културата, но се оказва, че може, защото много хора се раждат в домове без нито една книга. Вече да. Да, вече да. Децата... Всъщност не знаем, може би и преди да е било така. Може, но има деца, които не знаят детски приказки. Как формираш изобщо представата за добро и зло, за красиво и грозно? Откъде започваш? И когато това вече е изпуснато веднъж, как наваксваш? Може ли някой, който е, да речем, на 18, 20, 25, изведнъж рязко да осъзнае какво е пропуснал и да започне от някъде? Ти вече си живял един живот, в който няма нищо свързано с духа. И всичко е телесно, битово, прагматично, лесно измеримо, лесно обозримо. И тогава какво правиш? И това са въпроси, които мен ме вълнуват, защото все пак аз смятам, че хората, в които има някаква светлина, те биха могли да намерят пътя, дори да живеят в лоша среда и изобщо да имат лош старт. Семейната среда. Това не винаги е... Как се възпитава вкус? Как ставаш? Например, ето аз. Има една жена. Аделина Каспарянова. Винаги... Аделинче, за теб се говори. Супер ми писна непрекъснато да те бутат напред. И непрекъснато ти да имаш повече лайкове от моите... Не е верно сега. Не дей така да страдаш. И ти имаш своята фен база. Как се възпитава вкус е въпрос, който според мен... Аз не разбрах защо не остави тя да... Да, и аз не разбрах. Ами защото ще забравя аз въпрос. Добре. Ще опитам после. Е винаги много спорна тема. Да. Винаги много спорна тема. Как? Защото няма правила. В смисъл, честно ти казвам, вкуса може да се самовъзпита тогава, когато подобно на културата, на нуждата от култура, той има един трепет в човек, който е, мисъл, не знам как да го кажа. Ако трябва да дам някакъв аналог, такъв типично културоложки, той се съдържа много, дори ако щеш и в религиозното поведение. Това е идеята за трепването, за самозачеването, за
Птах, мисля, че в Египет. Това е египетска земка. Птах е трепването, в което една идея се му зачева. И в човек, аз съм сигурен, че в съзнанието на човек и въобще в съществуването му, в живота му, генерално има такова трепване, което най-вероятно се случва от натрупванията, които той вижда. Защото човек не е отделен, нали? Той не е самобитен на някакъв остров, отделен от всичко. Той живее в среда. И тия натрупвания, волю или неволю, водят до такова трепване. Това трепване, според мен, е начин, по който ти започваш да виждаш света по по-различен начин, след някаква възраст, може би. По отношение на възпитанието на вкус е много важно дали това трепване вътрешното ще се случи. Защото ти, ако го нямаш, може да си заобиколен от най-големите корифеи на всякакъв изтънчен вкус. Ако щеш за литература, за мода, за кино, за каквото се сетиш, и да не попиеш абсолютно нищо, защото си гьон. От какво зависи това трепване според теб? Според мен от натрупвания. И житейски опит. То не може да се случи и така. Сигурно в много малка част от хората има някакви гении, които просто така са се родили. Но в голяма част, според мен, масовката от хора, това трепване е носенето на този багаж. Импресионистичен, мисля, всичко, което те е впечатлило. То просто неосъзнато в един момент се случва. Всъщност, реално въпроса за културата е въпроса за характера и въпроса за духа, защото, както ти попита по-рано, това остров на смелите ли е? Не знам защо стана толкова трудно човек да бъде смел. Какво толкова имаш да изгубиш? Откъде дойде този невероятен страйф за оцеляване на всяка цена, с всички средства, по всякакъв начин? Тоест, липсата вече на идея за някакво достоинство, за това, че ти трябва да държиш на това, което според теб е ценно и важно, е абсолютно претопена в желанието за социализация на всяка цена. За буквално оцеляване, каквото и да означава това, както и да го разбират хората. Не виждам нищо страшно в това да бъдеш самостоен, сам воин, или каквото и да е, и да тръгнеш по някакъв път, който не е път, няма го, измисляш го ти, за да стигнеш до по-добро място. Естествено, би трябвало всеки да иска да стигне до по-добро място, дори да няма представа какво е то и как изглежда. И някакси това малодушие, че ние все пак ще се задоволим с това, което света ни предлага. Той, разбира се, ни предлага основно. Ние не знаем какво ни предлага. Да. Реално. Така е, но си измисляме, представяме си какво ни предлага. И аз питам, след като си измисляме и си представяме, защо пък да не си измислим и да не си представим нещо по-хубаво, по-високо, стойностно, да, което те води напред при всички положения. Може би си права от гледна точка на това. Може би много хора приемат смелостта в съвсем други измерения, в съвсем друг тип съществуване. В смисъл, примерите за смелост обикновено не включват висококултурни хора в общата представа за смелост. Смели са батките. Така е, да. Аз смели се занимавам много с бандюгите. Да. С тая тема се занимавам много. Спортистите, нали, да. В пика им на свръхпопулярност, смели са хората в различни региони. Нали, ето сега ние гледаме конфликти военни, които се случват в Близкия изток, деца оцеляват. Нали, в смисъл, това са най-общо взето клишетата ни за смелост. Но тая смелост, за която ти говориш, човек да направи осъзнати избори, да преследва, да бъде смел в създаването на култура или следването на такъв тип примери културни, според мен в общото схващане въобще не стои
преден план. Алтерофилия част от тая смелост ли е? И какво е алтерофилия? Алтерофилия е всъщност любов към алтернативното, ако започнем от думата и от понятието. Един ден си гугълвах и разбрах, че всъщност няма дума алтерофилия, която да е популярна до степен, до която да виждаш в Google някакви материали, но за сметка на това има алтерофобия. Значи омразата към алтернативното я има, но любовта към алтернативното я няма. И си казах, не, това трябва да се промени. Така че оттам тръгна всичко. Алтерофилия всъщност е проект замислен като изследване на субкултурите. И Той е част от портфолиото от проекти на Рефлектор. Да, точно така. И интереса към субкултурите и какво са ни дали субкултурите на 90-те, когато ние сме били малки и млади, и как субкултурите са ни изградили като хора и са ни формирали, всъщност смятам, че е важна тема. Защо? Защото днешното поколение Z няма тези възможности и няма как да стигне до субкултури, до различни идеи за стилове на живот, които са по-скоро близо до идеология. В старата вече логика на субкултурите, това не е просто някакъв повърхностен лайфстайл, който ти приемаш, за да си готин днес, а пък утре може да е друго. И тогава субкултурите бяха много тясно свързани с твоята идентичност като човек. Субкултурите са свързани с твоя характер, темперамент, с това дали си интровертен или екстровертен, с вярвания, ценности и така нататък. И тогава, всъщност, ето това създаваше смисъл и любопитство и търсене в младите хора по пътя към себе си. А сега вече някакси няма възможността за търсене на себе си отвътре навън. Сега вече стиловете са отвън. И те даже и не стигат толкова навътре. Тоест, ти възприемаш... Стиловете в какво имаш предвид? Стиловете... В различни течения изкуство... Ако щеш, нещо, което евентуално би могло да се нарече някакъв вид култура или субкултура. Например, снимали сме кей-попъри. Кей-попъри с металски тениски. Те всъщност изобщо не се интересуват каква е тая тениска, която носят. Изглежда им яко, чували са някакви парчета. Не е ясно, не е важно дали им харесват или не. Не е важно нищо. Така че по-скоро се набляга на някакво повърхностно разбиране за естетика. Имитация на естетика. Този епизод е много особен, защото съседа ни е решил така и влиза звук, така че най-вероятно от цялата тая работа ще трябва да срежа определени елементи, колкото и да не ми се иска, но това е. Това е всъщност добро извинение за цензура, нали? Да. Да. Виждам на къде върват нещата. Говорим си за това, че примерно ти даваш пример за съвременните течения, които бихме могли да наречем субкултура. Ето примерът ти е с кей-попа. С това, че те миксват ужасно много заемки от примерно други субкултурни течения, които са били преди тях и не влагат особен смисъл. Аз обаче си мисля, че всъщност много малко заради поколенческия гап, който е абсолютно невъзможен да се прескочи, ние често пъти не виждаме смисъл в това, което младите правят, по-младите от нас.
лишаваме го от атрибутите на мисленето за култура по начина, по който сме способни да върнем лентата назад и да си кажем, субкултурите на 90-те бяха много по-силни, някакси много по-въздействащи, много по-важни, изграждащи. Да, може би, но да не забравяме контекста на времето, в което са се случвали, защото в 90-те нямаше интернет. Мисля, ранните 90-те. И тогава беше много, социума беше изключително важен, защото това беше канала. Нали, ти научаваш за едно или друго нещо през другите. Това, което се опитвам да ти кажа е, че всъщност, говорейки за смисъл на определени субкултурни течения, трябва да имаме задължително предвид средата и въобще развитието на обществото и технологиите. Непременно. Две неща. Първо, тогава имахме MTV обаче. Макар и в по-късните MTV дни, влезе доста по-късно. Но все пак, защо го дам като пример? Защото дори MTV, виж какъв културен феномен е. Ти можеш да гледаш MTV по цял ден и пак от теб зависи какво ще ти направи впечатление. Абсолютно, да. Нещо може да се върти по 300 пъти и ти да го игнорираш тотално. Така е, абсолютно. Така че ето това заслужава задълбочаване и изследване. Ето как ти си изложен постоянно на нещо и въпреки това мейнстрима не може чак толкова много да те потопи. Да. И от друга страна, всъщност аз изобщо не отричам новите културни течения. Добре. И поколение Z. Даже напротив, смятам, че те са просто същества от тотално нов порядък. Абсолютно, те мислят различно и имат много интересно абстрактно мислене. Това, че всичко вече е флуидно, че има такова количество информация, че има застъпване между теми, сфери и така нататък, нещо, което го нямаше при нас. При нас всичко си беше в строги рамки, ти знаеш, че едното няма общо с другото, знаеш какви са им разликите и така нататък, всъщност отваря доста съзнанието, съвременното. Така че аз смятам, че има потенциал за доста въображение и големи висоти. И според мен. Да. Ето, например, такъв пример е, знаеш ли какво е Core? Не. What the fuck е Core? Ами това е стил на монтаж, на видеомонтаж, кратки клипчета, видеа най-вече в TikTok формат, в който имаш много бърза смяна на различни кадри, които ти показват културни елементи, фрагменти, и е нещо като аудиовизуален колаж от различни културни феномени, от изкуство, от събития, които вече изграждат нов тип настроение, нов тип послание. И преживяване. Нов тип връзки. Тоест всичко, което ти дава световната култура, история, изкуство, информация, ти можеш да го съчетаеш по нов начин, така че да изразиш как се чувстваш днес и да покажеш какви са твоите всъщност послания, да речем. Да ги наречем послания. И Core всъщност, ето, то пък ни връща към дадаизма. Така че идеята за освобождаване на съзнанието с нови средства, както е в случая средствата на видеомонтажа, до които повечето хора имат достъп, може да те отведе навсякъде. Със сигурност съм фен и изследвам какво се случва с поколение Z. Така, и субкултурите, т.е. не противопоставям едно на друго и не казвам едно е по-ценно от друго, по-скоро казвам нека да сложим всичко на масата и нека именно да не отричаме нищо. Cool. Има ли задължително условие да наречем едно нещо субкултура?
Какво наричаме субкултура? Общо схващане е контракултурата, може би, до известна степен. До известна степен всъщност има разлика между субкултурите и контракултурите, да. макар често да се застъпват. Субкултурите, без да съм краен специалист в това, на мен ми се струва, че са по-скоро общности, които, между другото, като говорим първо за субкултури, ние с тебе знаем, че говорим за младежки култури, които са по-скоро музикални и не само, разбира се, покрай музиката и други свързани с стиловете на живот, но е важно да уточним, че не визираме, да речем, определен тип малцинствени групи, защото много хора разбират това под субкултури. Субкултури, всъщност, субкултурите се различават от контракултурите по това, че контракултурата тя е директно на нож с масовата култура, докато субкултурите те са по-изолирани, т.е. те си в собствения свят, отделени са, естествено по същността си, често също са противоположни на масовата култура, но в смисъла на отличаващи се от нея. На отличаващи се. Имам предвид, че не е задължително те да се борят с масовата култура. Точно така. Тоест те могат да живеят паралелно. Да. Това е основно разликата, докато контракултурите straight to the point. Е контра. Да, е контра. И реално всъщност това създава доста забавни въпроси, доколко субкултурите могат да виреят в една все по-глобализирана среда на медии, в която няма много къде да избягаш поне от основни Аз имах процеси. И такъв въпрос, предварителен си бях записал, който съдържаше в себе си всъщност житейският цикъл на естествения живот на една субкултура, защото по спомени, от всичко, което съм прилиствал и сега успях да си нахвърлям, всъщност едно от най-важните неща за субкултурата, ти сама отбеляза, е младежкия характер. Трудно можем да си представим, че бихме нарекли нещо субкултура, ако всъщност кор таргета му и въобще кор членовете му не са младежи. Да. Бихме говорили, ако те не са младежи, по-скоро бихме говорили за течение в нещо или група. Но да, факт е, в смисъл това, което ти казваш, субкултурите не се случват само в клишето, в което ние, или по-скоро аз съм свикнал да разглеждам от музикална гледна точка. В крайна сметка, пътя на субкултурите, историята на субкултурите е свързан с много видове организирано културно поведение и норми на малки групи от хора. В смисъл, ако трябва да дам пример, може би така, 50-те години е добър пример от гледна точка на зараждането на субкултури, примерно субкултурите на бандите в Щатите. Джаза преди това, 20-те години. Ако върнем в Европа, дори този кръг, вече не си го спомням, Блумсбъри, това е кръга, интелектуалния кръг, в който е Вирджиния Улф. Това е кръга на хора, които са завършили Кембридж и Кингс Колидж, мисля, че. Казвам ги всички тия неща, защото субкултури обикновено в нашия прочит и за хората, които не са специалисти, обикновено спира в музика, в мода, дори ако щеш в някакъв тип арт такъв, но той не е задължително условие да бъде само в тия неща. Да, така е. Но цикъла на субкултурите ми е интересен от гледна точка на това
Колко тънка е границата между субкултурата и поп-културата? Ето това е много важен и интересен въпрос и както ние добре знаем именно от 90-те години, субкултурите, част от тях преливат в поп-културата. Mm-hmm. И въпрос е, те продължават ли да бъдат субкултури, когато вече са преляли в поп-културата? Не. Очевидно не. Но те обогатяват поп-културата. Поп-културата взима от тях. Понякога само елементи, естествено. Няма как да вземеш цяла идеология, изобщо дума да не става. Но въпросът е, че ето това е най-големият проблем, когато говорим за субкултури и най-често субкултурните хора се обиждат, ако им се дават примери с, да речем, банди, които са супер популярни в някакъв жанр и ги наречем субкултурни. От друга страна, все пак аз мисля, че грънджа, да вземем грънджа, остава със своя характер заради конкретните хора, най-малкото. Естествено, много хора биха могли да кажат, че Кърт Кобейн изобщо не е субкултура, а е вече един продажник, който е предал ценности. Специално за грънджа, според мен, извинявай, че те прекъсвам, според мен след комерциализацията, когато излизат първите Soundgarden, примерно Bad Motorfinger, Nirvana, вече нали, с Nevermind и търна. То е много странно, защото сякаш е машина на времето. Всъщност това са най-комерциалните групи от цялото течение. Да, така е. Аз си спомням в нещата, които съм чел, никой от сиатълската сцена не е залагал, че Нирвана всъщност ще бъдат най-успешната банда. Всички са гледали много повече към Mother of Bone, към Soundgarden. Всъщност Soundgarden са едни от първите. Mudhoney, Melvins. Това са все групи, които в крайна сметка те добиват популярност, но всъщност те са пионерите. И това са бандите, които движат поведението и ценностите на музикалната общност в Сиатъл по това време. Не толкова Кърт Кобейн. Кърт Кобейн дори е бил пришелец в Сиатъл. Мисля, той не е от Сиатъл, той е от Абърдин, даже някъде мисля, че дори е пришелец и в Абърдин. Така е, но въпросът е, че ти как стигаш до Mother Love Bone, когато си от България. Обикновено минаваш първо през Кърт Кобейн. Именно, да. Стигаш до Кърт Кобейн, след това почваш да ровиш и така нататък, и така нататък. Да, така е. И в крайна сметка пък тия хора, забележи колко са малко. Става въпрос за някакви 30 човека, примерно, които реално са създали грънджа, за който ние говорим като един световен феномен и го преживяваме и това е много важна част от нашия живот. Всъщност става въпрос за шепа хора. За шепа хора, които реално нямат и яснота и цел на организираното съществуване, което имат там под формата на музикална сцена, но им и дори не мога да кажа, че имат ясна философия. Те до някаква степен са били първо изолирани горе в северозапада по времето, когато другите сцени са били в пика си 80-тарските групи в Калифорния, примерно. Но тъй като пътищата до Сиатъл, въобще на музикалната индустрия, са били доста затворени. Никой не е ходил в северозапада. Те са били тотално изолирани и са започнали да правят това, което тя ги кефи. До голяма степен не като контра в началото, не като контра на поп-културата, примерно на блясъка, на глем групите, а по-скоро от липса на ноу-хау, бизнес ноу-хау, ако щеш. В един момент цялото това нещо в крайна сметка се разтваря в това, което ние наричаме грънч сцена и тая липса на ноу-хау всъщност
прави някакъв техен хал Да. за това как да правят музика. От дефект ефект, точно така. И много по-късно, вече когато сцената в Сиатъл е набрала достатъчно сила в самия Сиатъл, аз спомням даже в биото на, не си спомням, някои от музикантите, в Всички обичат Сиатъл. Имаше една глава, в която се разказваше, даже вече не си помня кои точно музиканти, среща Дъв Макаган, който е от Сиатъл и който по това време е вече супер звезда с Guns, т.е. предстои да стане супер звезда с Guns N' Roses, но те го срещна на една бензиностанция покрай LA и той им казва, те го питат как си, той казва, тук заформихме една банда и те, cool, нали, как се казва? И той казва, Guns N' Roses. What the fuck? Що за тъпо име имате? Не? Мисля, тогава вече можем да говорим, това е средата на 80-те, вече са минали, 87-ма може би. Тогава вече те са се усетили като истинска алтернатива на популярната култура. Тогава те са видели стойността си, може би. Въпрос е доколко артистите използват по-скоро липсите си, за да ги ухудожествят и представят като нещо яко. Защото това много често се наблюдава и това е свързано с това, което казваш. Защото в крайна сметка това опира до въпроса ти какво искаш да постигнеш и от субкултура би ли станал поп-култура с удоволствие или с отвращение, или изобщо дали би станал, или просто да речем така истинските субкултурни хора никога не биха приели сделка с голям лейбъл или медийни участия и така нататък. Дали това случи или те просто не са имали този избор? Какво мислиш по този въпрос? Аз си мисля, че е въпрос на озряване на артистите и ще ти дам един пример, когато аз съм се занимавал в началото и съм направил избора си да бъда част от алтернативната сцена. Имаше криво разбиране за това, що е алтернативна сцена и ние самите нямахме никаква представа за нас. Ние се усещахме като противовес на не толкова на комерциалната част, а по-скоро на кривата история от комерциалната част. На това, че едни и същи групи са били толерирани една брой години, за това, че те стилово са устарели, че сега света е друг и музиката е съвсем различна. И че ние всъщност сме вярвали изключително много в това, че щом е алтернативна музика, тя непременно носи някаква ценност, която поп или по-масовия рок, ако говоря за рока, всъщност не носи, защото той е клише, изтъкана от клишета, има текстове за как си ти лека нощ обичам те. Да, естрадния рок. Да, естрадния рок, а пък ние говорим за много по-лични и такива неща, които само човек с отношение към ценността в музиката, която би трябвало да правим, всъщност има. И към живота. Но нещата се оказаха. Това е един добър старт да започнеш ти да правиш алтернатива на това, което съществува. Но в никакъв случай не мога да кажа, че е правилно, защото в един момент групите, които не успяха да съберат достатъчна популярност, започнаха съвсем тенденциозно да говорят за това, че е много по-добре ти да си underground, защото е много по-ценно. И в един момент да си underground стана синоним на неуспял човек в музиката, в сцената в България. Всеки започна да се пише, ние сме underground, само и само защото нямаш достъп до експожър на музиката си. Тъй като към това време опциите за ти да достигаш до твоята музика, да достига до повече хора, беше много ограничен. Бяха много ограничени. Имахме една музикална телевизия, нямаше BTV, това даже с Бобс в миналия брой си го говорихме. В БНТ не мога да влезеш, освен това тогава БНТ се гледаше с лошо око. Говоря за времето края на 90-те вече.
Защото средата на 90-те, аз имам и такъв въпрос, средата на 90-те музикален бранш не мога да кажа, че е имало в България. Да. Имаше множество групи, имаше клубната култура, тогава първа започна да се развива, всички свирихме кавари, авторска музика почти не се правише или ако се правише, такова беше странно. Нали? Много аматьорско и въобще нищо общо с това, което се е случвало. Аз спомням, като чухме "Вярвам в теб" на Киора, може би един от първите алтернативни сингли, който придоби масова популярност тогава, те звучаха като вау! Сега си пусна Киора и сравна с групите, които 90-те са били адекватни. Нещо, което си задаваш много въпроси. Но все-таки да се върна на въпроса ти, имаше до известна степен целенасочена комуникация и самооценка на групите, които предпочитаха да стоят underground, за да оправдаят на успеха си. И в същото време не мисля, че е имало цялостно разбиране за това, схващане за това, че underground непременно е по-ценен от масовата или поп сцената. Говоря поп сцената от гледна точка на рока, защото рока също е поп музика. Нали? Да. В България има малко грешно схващане, че ако е рок, то не е поп. Напротив. Да. Поп музиката, всъщност корена на поп музиката е в рок музиката. Въпросът е, ако си алтернативен човек, и това между другото може да бъде съотнесено и за ситуации извън музиката, но дори и в музиката, ако си алтернативен човек, докъде можеш да стигнеш по пътя на това да изразяваш себе си и да търсиш възможност за все повече достъп до други хора. Ако правилно разбирам въпроса ти, задаваш ми въпрос ли? Или? Да. Ако правилно го разбирам, и мога да го префразираме, доколко алтернативната музика би могла да получи в крайна сметка признание. Не, въпросът е дали иска и докъде иска да получи. Иска. Според мен не иска. Според мен няма артист, който да не иска, и това е екзистенциален въпрос. Няма артист, който да не иска да бъде популярен. Аз поне не съм виждал такова нещо. Мисля, и това много пъти сме си го говорили и с други колеги, много тъпа дума, с други артисти. Да. В смисъл, ако трябва да ти дам пример, мечта на Кърт Кобейн е било той да бъде звезда. Да. Той не прави Нирвана, защото не е искал да го слушат много хора. Напротив, той много усърдно и целенасочено е бил даден на каузата си неговата група да стане световна. Точно в това го обвиняват. Не си спомням кой, може би някой... Той не го обвинява, той си го казва в много. То просто атитюда му на правене на всичко е такъв, че е изключително шокиращ в контраст с общоприятия имидж на рок звезди по това време. Ти имаш някакви кожени, такива разгърдени мачовци от юга, на запад. Кърпи, тук висят шарини, вау, бейбита и всякакви така. И в един момент се появява един човек, който е на хероин, с пуловер отпусан до земята, некъпан и тъна, който казва fuck off, нали? И пее за съвсем други ценности. Това е нещото, което шокира, но това не изключва вътрешната цел на артиста, той да бъде популярен. Всичките те са искали да бъде популярен. Абсолютно всичките. Да. Целта на сиатълската сцена, борбата за това да подпишат с голям лейбъл е била изключително жестока и Mother of Bone и Soundgarden, които всъщност са първите, които подписват. Soundgarden са първите от голямата четворка, които подписват и всъщност проправят пътя на сиатълската сцена. Реално борбата е била да направят такъв албум, такъв пробив. Mother of Bone всъщност се събира от остатъците на Green River. Да. И Андрю Лут работи много целенасочено към това той да бъде голяма суперзвезда. Аз следя неговата
те не са били женени, но следя вдовицата на Андрю от Ксана в Уенте, от която лично си купих фанелки на Mother Love Bone, които тя прави. И тя в Grunge Storytellers имаше такъв блог, сега го махна и го измести в Patreon и пуска. Всъщност тя е свидетел на много страхотно интересни истории за ценителите на Сиатъл има. Но Андрю си е работил директно в това той да бъде толкова голям, колкото е Фреди Меркюри. Да. Така че на въпроса ти, няма това, че един артист е алтернативен, неговата цел не е по-различна от това той да бъде популярен. Огромна част от случаите. Мисля, дори Джиджи Ален, чувала си за Джиджи Ален? Въпросът е друг. Въпросът е, че така не предаваш ли ти именно тези ценности, в които вярваш? Искаш ли да ги споделиш с повече хора, да запалиш повече хора за тях? Кой е моментът, в който това е малко приказка за стълбата положение? Има ли изобщо такива хора, които искат да правят музика заради самата музика и от това да предадат стойност? И да стигнат до хората, заобикаляйки индустрията? Много сложен въпрос и много комплексен. В смисъл, ако това е възможно, първо е въпрос на оцеляване. Да, ето. Първо е въпрос на оцеляване, доколко ти можеш да правиш, може това да бъде идеалната ти цел. Със сигурност, ако от общата цел се състои някакви компоненти, които са в процентно съотношение помежду си, да, 50% е идеална цел. Ти да правиш музиката, която искаш да правиш, защото вярваш в нея, защото вярваш в меседжи, защото вярваш в вида и като звук, защото вярваш в силата на експресията си, която да зарази повече хора, които да те чуят. Но това са едни 50-60% от цялата ти идея, защото ти в противен случай можеш да стоиш и да правиш музика за себе си и тя да носи тая ценност и ти да не се нуждаеш от другите хора. Те да я слушат и да оценяват. В момента, в който се намеси фактора някой, който трябва да чуе, за да може да бъде заразен, това означава, че ти искаш много повече от границите, разширяваш много повече границите на това, което ти самия искаш. Ти искаш публика, пред която да се изразиш. Ако си самодостатъчен, може и да не искаш. Аз не познавам такива хора. Ето, виж, по-интересното е, че съвремието ти дава нови методи как да оцеляваш през публиката си, без значение... Не е задължително условие, тя те вижда. Да, примерно. Точно така. Да. Вече имаш една брой платформи, в които ти можеш да правиш това нещо, да продаваш и така нататък и не е задължително да се изявяваш по начина, по който искаш, въпреки че за артиста това е важно. В случая аз не мога да кажа, че за мен в моя случай не мога да кажа, че за мен е необходимост. За мен целият процес в правенето на музика е много по-магичен, докато съм в студио, докато мисля нещата. Това е процес, който ми създава много повече удоволствие. Защото си необременен, защото си свободен, защото е момента на трепването, на създаването. Ти си го виждаш, чуваш си го, харесваш си го и ти си първият, който реално казва това има влияние върху мен. Мисля, това ми въздейства. И значи, той като да създадеш вирус, нали, такова усещането, ще създам вирус в позитивен смисъл, който да зарази другите. Той е толкова добро, че щом мен заразява, би могло да зарази и другите. И ти виждаш, мисля, като ефект на доминото, цъкаш го и очакваш всичките полове да паднат. И момента, в който те падат и ти виждаш верижната реакция, е толкова красив, че искаш да го изпитваш отново и отново, отново, отново и отново и отново и отново. Но за мен не е необходимост, първа необходимост това да се случва. В смисъл, за мен е необходимост хората да може би да получавам фидбек положителен за това, което аз съм направил. Ето, ти си създал острови, опитомени билки от едно време, положителен фидбек.
Записвам се. Много се отдалечихме обаче от разговора за субкултурите, което на мен ми е много интересно. Чакай сега да видим. А защо напротив, според мен, даже трябва още повече да се отдалечаваме, защото представи си, че има хора, които не се интересуват от субкултури и искат да извадят нещо за себе си от този разговор. Ето, примерно, задължително ли е да има, и то е свързано с това, което си говорим, задължително ли е да има някакъв социален и политически дразнител, за да може да се получи такова трепване и да има организиране на субкултура? В смисъл, трябва ли да има дразнител? Ами, първо, субкултурите са нещо като политика за младежи. Дразнителя може да е социален и политически, но според мен най-често е индивидуален, защото започва в много по-ранен етап от развитието на човек. Нещо те пали или те изгаря и това се случва във възраст, в която ти все още нямаш никаква представа от социално-политическите процеси. Или поне не можеш добре да ги дефинираш, дори да имаш някакви инстинкти за тях. В този смисъл, защо смятам, че е важно да се говори за субкултурите от 90-те днес? Защото ми се струва, че това днес... Това ще да е следващия ми въпрос. Ето. Но като казваш субкултурите от 90-те, имаш предвид субкултурите в България или в световен план? В световен план, до толкова, доколкото те са дошли в България, част от тях. Някои по-късно. Някои по-късно, имам други предвид, по-малко. Да, имам предвид, че са дошли през 90-те, но всъщност са закъснели, примерно, New Wave теченията. Да. Забравих какво исках да кажа. С твоето уточняване. Чакай, сега ще си спомня. Въпросът беше... Да, сетих се. Да, за дразнените. Защо? Защото всъщност днешните поколения... И защо са важни 90-те? Да, защо са важни субкултурите през 90-те години? Защото те, колкото и да са били социално ангажирани, политически активни в една или в друга посока, в крайна сметка, поне мой личен опит, кажи ти за твоя, е, че тогава те бяха по-скоро въпрос наистина на индивидуално преживяване, културно преживяване извън рамките на политиката, извън рамките на мисълта за как точно ще се осъществява конкретната политика в нашата държава. Докато сега младежите имат първо политическо мислене, преди да са минали през индивидуалното, общо човешкото, първо, след това през социалното, за да стигнат най-накрая до политическото. Тоест при тях е... И затова те изпадат в клишета, в стереотипи и развяват знамена, които не знаят какво стои за това да развяваш знаме. И това е проблем. Това е проблем, защото ето това е имитация вече. Това е подмяна, на която сме свидетели изобщо. Реално те нямат възможността да разберат каква е разликата между някой, който наистина вярва, мисли, живее за определени каузи, за определени ценности и някой, който просто имитира същото нещо. И това е голямата беда, всъщност, според мен, на съвременното общуване, защото хората без достатъчно много културни натрупвания не могат да направят разликата между някой, който просто заявява, говори празни думи и някой, който наистина стои със себе си за това и има интегритет в това, което казва и прави. От позиция на човек, който се занимава и изследва, е много, как да кажа, ти си въоръжена с око да можеш да говориш за тия неща, да можеш да видиш кое е имитация и кое не. Но същината си, примерно, ако трябва аз да върна, защото един каза, не знам при теб как е било през 90-те, примерно, ние не знаехме какво правим. Да,
Ние не знаехме тогава какво правим. Аз спомням, когато дойде грънджа и когато за първи път чух Нирвана, бях в ателието на един приятел Панайот, който правеше отливки на главата ми. Нещо не си спомням, може би учил художествено. Той ми пусна Нирвана за първи път. Ние нямахме представа защо, какво, въобще тая грънч. Нас ни харесваше или не ни харесваше. Субкултурата до голяма степен е въпрос на младежки вкус, дали ти харесва или не. Включително въпрос на мода, не толкова на кауза. Не толкова дали ти ще видиш едно нещо и ще вярваш в него. Много по-важно беше ти да видиш едно нещо, което да ти харесва. Дори да не си даваш обяснение защо ти харесва. То просто ти харесва. Харесват ти дочените ризи, харесват ти Док Мартинсите, харесват ти и ти си кажеш вау! След това влизаш по-навътре и разбираш дали ти харесва или не. Точно така, не само това е начинът, по който работи културата. Именно подсъзнателно. Не знаеш точно какво се случва в теб и улавяш някакви фрагментарни елементи и години по-късно осъзнаваш. Стигаш до някакво осъзнаване и навръзваш определени неща. Може би въпрос на житейска зрялост и по-скоро въпрос наистина на младост по-скоро. За мен друг важен въпрос е доколко има хора, които наистина са били повлияни само от модата, от това, че една субкултура е била актуална в определен момент и те са я усвоили. И къде са хората, които всъщност наистина са я преживяли през себе си вътрешно, защото има хора, които са били, да речем, уейвъри и днес са жени с хиалурон. И това е доста голям чук. Мислиш ли, че едното стреля срещу другото? Определено. Доста голям чук в полето на субкултурите. Сега първо, когато си говорим за онова време, за българските 90-те, трябва да има едно нещо предвид. Чалгизацията все още не беше официализирана. Да. Масово се слушаше чалга, но масово българина не познаваше себе си, не познаваше другия. Да. Значи мога да ти кажа, че аз от квартала, в който живеех на финала в Пловдив, преди да дойда в София, аз живеех в крайния квартал, в Изгрев, т.е. до циганската махала, ромската махала. Това са последните гетата на края на града, посока Бургас. Масово в този квартал, масовата музика, откакто аз се помня от дете, беше сръбско и гръцко. Да. Но на повърхността все още имаше един, дали заради комунистически елит и така нататък, който не позволяваше тая музика, масовата, чалгарската, да избои, да я официализира. Ние не знаехме. Ние знаехме, че в нашите общности се слуша много чалга. Сръбско, гръцко. Тогава нямаше дори дума чалга. Да. Сръбско и гръцко. Докато не излезе Камъните падат. Примерно. Камъните падат, не знам, ти не си била родена тогава. Камъните падат беше феномен. Тая песен, не знам, на хисарския поп, може би, не знам. Така се казваше артист. Да. Мисля, че е негова. Може и да бъркам. Но Камъните падат беше такъв феномен, че децата в циганското училище, в което аз учих, я пееха непрекъснато. Аз учих в училището в квартала до втори клас и имам спомени. Всичко беше Камъните падат. Успоредно на Камъните падат вървяха брати Ергирови например, с кавари на Modern Talking по това време. Добре, въпросът е ти как си стигнал до нещо друго? Аз стигнах до нещо друго посредством семейната си среда. Като дете на разведени родители,
нови мъж в семейството, гаджето на майка ми, той беше заклет рокаджия. Баща ми също, той беше меломан, също слуша, но беше много по-широко спектърен. Примерно в магнетофона на баща ми в ролките можеш да намериш Beatles, Stones, Uriah Heep, Bee Gees, Еди си какво и Доника Венкова. Ако знаеш коя, или Емил Димитров. Да. И тук едно Същото, Сиртаки. Да. Такова беше. Да. Но пък гаджето на майка ми, когато той дойде, когато аз се запознах с него, той слушаше изключително и само рок музика. И разновидности на поп. Примерно аз от него се запалих по Боуи. Въпреки, че той не е бил фен на Боуи, кор фен, той слуша твърди неща, но между другото уважаваше и Боуи. Така попаднах на Боуи. По Боуи се запалих след Лабиринт, филма. Аз съм бил 5-6 клас, когато излезе Лабиринт и на мен този филм беше... Саундтрак на този филм беше вау. Така се запалих. Ами ето, значи, това културната е въпрос на късмет. Въпрос на късмет среда. Е винаги. Да. Въпрос на късмет хора. На среда. Да. На хора. Да. Но уточнявахме си това, че всъщност чалгизацията не беше официализирана. И масовата култура, въпреки че масовото потребление на чалгарска музика е било на огромни нива, за които ние не знаем, официалната култура не беше чалга. В смисъл, тогава звездите все още бяха Дони Момчил. Да. Тогава звезда беше Милена, тогава звезда беше Стенли, Тангра, все още Васко Кръпката. Въобще целият този набор. Аз усетих силата на чалгата тогава, когато и че това ще ни залее, тогава, когато влязах в казармата. Кога е било това? 95-та година вече беше масово. Мутрите бяха налазили всичко, те поръчваха чалга певиците и чалга певците. Тогава вече те започнаха да имат пари и през парите да влизат стандартите, които те искат да налагат, защото те влизаха в дискотеките, казваха, брато, ще пуснеш тая, ще пуснеш оная и ти бам-бам-бам пускаш. Няма какво да правиш. Тогава аз тогава вече, може би 94-та, вече знаехме, че чалгата ще ни помете. 95-та вече беше леш всичко. Мен ме кука една куковица в казармата, направо ми взе къла. Защо 90-те са толкова важни в алтерофилия? Защо не 2000-та? Първо, защото 90-те са нашето начало. Първите ни спомени на хората от екипа, повечето от които са по-големи от мен, са именно от 90-те години. 90-те години са формирали нас като личности и защото през 90-те има много по-голяма концентрация на субкултури и динамика между субкултурите и популярната култура, масовата култура. Реално индустрията, развлекателния бизнес тогава се разгръща. И тогава вече имаш това взаимодействие между субкултури, популярна култура и начина, по който ние като българи в нашата среда можем да достигнем до каквото и да било от тях. Идеята, че тогава се променя света, навлизат новите технологии, дисковете, първо касетките, после дисковете. Интернет. Да, пиратските дискове. Интернет. Google 98. Какво означава това за света изобщо? Mind-blowing. Влизаш в интернет. Това, дори хората, които са родени след 2000-та година, не могат да си представят какво означава това ти за първи път да влезеш в интернет. Аз влязох за първи път в интернет в Весо. Весо Челото. Така му беше никнейма. Той беше един от първите
хора, които видях да имат интернет вкъщи и той беше част от една мега яка пловдивска банда Шангрила, които свириха сайкаделики, бяха наистина една от първите банди, които свириха авторска музика, която аз чувах. Влязох от тях и той каза, сега ще видим тук. Търсихме някаква информация и той влезе, не спомням, мисля, че в Яхо влезе, търсихме в търсачката на Яхо. Яхо беше първото. Да, търсихме някакви снимки и си спомням, че примерно една снимка се отваряше около 15 на минути. Освен това, спомняш ли си, че имахме навика да колекционираме снимки по папки? Освен всичко, аз си спомням времето, в което на джумаята в Пловдив, това е било от 91 и 2 година, се продаваха изрезки от списания Браво, примерно, или от всякакви списания. И аз съм ходил... И на Славейков ли? Ади се обаждай, че и на Славейков. И това беше велико преживяване, да отида и да намеря... Там стояха едни момичета от някъде, си спомням, имаха купища с Браво списания, явно някой им го донесе. Да, дай да не ти го вземе, да, абсолютно. Под носа. И си спомням как, примерно, аз тогава още слушах, имах увлечение към глем групите, слушах много, да речем, Синдерела, които не бях чак толкова популярни. Ти си имал увлечение към глем групите. Да, слушах много глем банди аз. Skid Row, Синдерела, още какво, Бон Джови, след Ню Джерси е страхотен албум. Добре. И какво да не се сейваме? Продължи. И отивам и гледам, примерно, някаква страничка, която има нещо за Синдерела. И казвам, колко пари? Ми казват, лев 50 бяха пари. Да. И вади ножицата и реже ми тая страница. И аз се прибирам, нося я в папчица. Да. И се прибирам вкъщи и я събирам, слагам. И имам снимка на Том Кифър. Така, вкъщи стоя и гледам. Направо това беше безценно, защото това беше ценността на информацията, ценността на образа тогава да имаш това нещо. Ама ето, факта, че е било трудно, достъпът е бил труден, е помогнал за... будността. Да, за интереса, за желанието. Да, а сега, когато всичко е на тепсия, всъщност някакси има... Сега е интересна технологията. Да. Направенето. Много повече от крайния продукт. Да. Примерно, в смисъл, аз слушайки Били Айлиш, съм много... доставя ми удоволствие, но съм много любопитен за това как е направен този звук, защото нейният звук е брутален. В смисъл, той е наистина брутален. Да. И много повече, може би вече и заради годините, много повече ме интересува това, отколкото фасона на крайния продукт. Ами ето тя от друга страна е един такъв пример за новия тип звезди. Защото ние минахме в тая пролука между 90-те и сега през идеята за поп звезда, която е вече изфабрикувана. Тя е по кълъп, тя е не бих казал, че точно лейбъл. Тя е по кълъп. Не. Точно това казвам, че тя не е. Че минахме през това, през продуцираните звезди, за да стигнем сега отново да се върнем до положението, в което ти може да си правиш музика вкъщи с брат си и в един момент да станеш супер звезда. Абсолютно така, да. Това е за което аз говоря. Тоест, никой да не се потиска от това, че е смотан и беден. Да, абсолютно така. Така че това смятам, че е начинът, по който трябва да се говори по-често за изкуство и за култура и за това как ти преживяваш и преодоляваш и преизмисляш себе си през изкуството и културата и стигаш до наистина неочаквани и много по-добри места. Това очевидно е нещо, което няма кой да ти каже в днешно време. И проблема с ценностите и лекотата, с която ние сме готови да отречем смисъла на културата в нашия живот е темата, която най-много ме занимава. Алтерофилия на това ли ще бъде? На това ли ще бъде фокусиран? Алтерофилия... Или по-скоро исторически ориентиран проект? Алтерофилия първо иска да
представи базата, какво се е случвало през 90-те. Контекста. Изхождаме именно от там, че наистина много, много млади хора нямат тая информация. А под каква форма ще бъде? Видеопоредица от една страна и именно видеопоредицата залага повече на културата като цяло, отколкото на субкултурите. Естествено, включени са и те, но наистина контекста, включително малко все пак и политически контекст, неизбежен. Да, и така нататък, докато освен това ще направим и един наръчник, който вече ще си е посветен на субкултурите и там, който има интерес към субкултурите и иска да види повече, ще може да го направи. В контекста на зараждане на субкултури и начина, това, което си говорихме преди това, колко е тънка границата между субкултура и култура, кога поп-културата поглъща всъщност субкултурата. Можем ли да кажем, че всъщност чалгата до някаква степен е била субкултурен феномен? Кога? 90-те години, да. Защото тя не беше на повърхността. Официалната култура беше нещо съвсем различно. Точно така. Това, чалгата беше субкултура, естествено превърна се в масова култура. Чалгата дори има елемент, колкото и да е така гадно да го кажем, но има елемент на контракултура. Тя се появява вследствие на абсолютно съм съгласен реакция на естрадата, на фалша, на безмислените текстове, които ни говорят за момчето, което говори с морето на някакъв странен език. Тая песен ме побърка, майко. Това е песен на Панайот Панайотов, в която съсипат детството ми кълнъс. Това беше тази тегуба, тая песен. Ето, обаче за това си станал човек. Ти си имал съпротива след това. Родил си нещо в себе си като спомен, реакция. Баща ми правише покриви и се занимаваше, правише луци и така нататък. И си спомням, че от време на време, когато имаше един период от време, в който не ходих на детска градина, той ме взимаше със себе си. И аз висях по покривите и баща ми имаше едно радио, някакъв Филипс, не знам откъде го беше взел, и слушахме радио, докато той бачка, аз стоя така на сейфти място, където не можеш да мърдаш, нали, да не се сурнеш, както се казва. Да. И си спомням момента, в който момчето, което говори с морето, беше хит явно и се пускаше по радията непрекъснато. И ми беше толкова тегава тая песен. Да. Толкова въздействащо тъжни слова и меседжи имаше. Години, море, искам ги обратно, детските ми дрежки, някакви... Направо ме съсипа, такава тъга изпитвах. Неимоверна. И ето, виж, всъщност, това е, на което чалгата реагира. И се заражда наистина като чили отдолу нагоре. Отделен е въпросът, че в последствие може би се превръща в държавна политика. Много нюанси има този спор, дали държавата целенасочено налага това, дали части от държавата целенасочено налага това, но по-скоро си мисля от гледна точка на чалгата, че за мен това е, ако трябва да по някакъв начин да си послужа с някакъв културологичен подход, за мен това е самосъздалия се масов човек. Тоест, осъзнаването на хората като маса в България минава през чалгата. Защото ако си говорим за политически или социален строй, комунизъм, социализъм, тогава той е пуснат отгоре и ти волю-неволю си част от това. Ти се осъзнаваш, че живееш по тия правила като масата, нали, в социален или в политически контекст. Но в културен чалгизацията се самосъздаде и масовия човек през чалгата също се самосъздаде. От гледна точка говоря за масовия човек като човека маса, примерно, по най-голямото клише, нали, на Хосе Ортега и Гасет, бунта на масите. Нали. Какво е масовия човек? Да. Въпросът е в кой момент в началото на 90-те години, когато всички са били обнадеждени и са очаквали едно по-добро бъдеще, светло бъдеще, да дойде всеки един момент, нещо се е изчупило в хората и те са си казали, добре, ставаме тарикати. Според мен не се е изчупило.
Според мен това е естественият ход, през който са минали и развитите държави. Просто при нас се случи по неестествен начин. Ако това нещо през годините е лошия вкус, простащината, въобще всякакъв тип такива проявления на масовия човек са се случвали. Те са се случвали в много дълъг период от време, не толкова концентрирано в един исторически период. Докато при нас в България, с опита ние да скочим по неестествен начин, да прескочим времето и от изостанала соцдържава да се превърнем в просперираща европейска държава от западен тип, в един момент това се концентрираха много течения културни в един исторически пик. Но истината е, че според мен ние дори не сме се познавали толкова добре. Българина не е познавал масовия българин. Ние сме подозирали какви сме, докато в един момент не е имало експожър на цялото това нещо и ние много добре не сме се видели всъщност. Защото течението на турбофолка е още от 80-те години, още с тираджиите, които влизат и пренасят тая музика. В крайна сметка той винаги е бълбукал под повърхността. Масовият човек, бедният работник по това време, тариката, който не е изплувал като ценност преди това, не е успял поради ред причини, накрая е изплувал в 90-те, когато няма контрол на държавата, няма културна политика, когато тя е съсипана. Нали? За разлика от комунизма, когато все пак това е било държавна политика и имало някакъв контрол, и имало някакви процеси, които текат, ще се слуша такава музика, се снима такова кино, независимо, не казвам дали са добри или лоши, това няма никакво значение. Имало е коректив, в 90-те този коректив изчезва. Падат авторитетите. Ето, това е голямата тема. Падат авторитетите 90-те години и се появяват нови, самосъздават се авторитети на тарикатлъка, на бързото забогатяване. Бутат се авторитетите дори в високата култура и всеки неуспял се изказва от позицията на потискан. Да. Да, точно така. И някак си потисничеството взе връх и сякаш стана ценност, нали? Ето, ние сме дисиденти, ние сме били потиснати. Ама най-вероятно в тая вълна на потиснати недоволни хора, които са твърдяли и са били в градите, че те също имат качества, са се промъкнали огромна маса от хора, които са без качества и са искали по късия път да стигнат до успех някакъв. И наблюдаваме плодовете от това сега. Наблюдаваме ги, да, но примерно, ако трябва да върнеш лентата назад, ние можем да си говорим и в контекста на субкултури, ние бихме ли могли да твърдим, че комунизма е създаден като субкултура? И че той е бил субкултурно течение или контракултура? Бихме могли. Защо не бихме могли? Да, естествено. Бихме ли могли да говорим, че фашизма от гледна точка на това е субкултура, която става масово в един момент? Тоест, тя се самосъздава група от хора, които могат да ги... Тоест, силата на субкултурите е много ясен. На мен алтерофилия ми е много интересен, за да мога това, което вие направите, аз ще го следя с интерес, е да мога да видя тия примери за субкултура на 90-те и да мога да ги върна, да си направя сравнение с времената, които, за съжаление, нали, не мога да върна назад. Историята има един недостатък, че тя не може да докаже себе си, защото няма способността да се върне назад. И защото е пренаписвана най-често. Пренаписвана е, да. Бихме могли дори от гледна точка на контекст на субкултура да твърдим, че дори големите религии също са тръгнали като субкултурни течения, които са станали масова култура. А въпрос е, много важният въпрос е как. Защото кои са хората, които започват нещо? Те с каква власт разполагат или не разполагат? Те имат 2-3 приятели, последователи. Те имат 2-3 приятели, последователи или никой. Или излизаш сам на площада и викаш и който се присъедини към теб, се присъединява. Или са деца на хора с възможности. Не се изключват. Да. Въпрос е подбудата. Да. Макар, че
аз съм винаги скептична към бунтари, които имат аристократичен произход. Не е задължително. Много. Много има така е, но... В крайна сметка аристократичният произход се фасилитира. И той не е задължително да бъде негатив. Нали, приялие, той всяко ще ми говори, нали, сития на гладния не вярва, той ще ми да. Но истината е, че много такива хора реално са в основата на много течения. Ето, примерно, сюрреализма, вълната сюрреалистичната във Франция, примерно. Бретон и въобще цялата. Те са хора, които една голяма част от тях са били от аристократичния кръг, примерно Галадали или Галадали, в зависимост кой как и къде произнася. На практика тя е женена за аристократ, преди да срещне Дали. Да. 10 години тя живее с един от най-изтъкнатите сюрреалисти във Франция. Тя живее в бохемската част, която без аристократичната намеса и възможностите не би могла. А пък Гала е неделима част от успеха на Салвадор Дали. Така е. Така че това са субкултурни течения, които са създадени на базата на все пак на някакъв тип възможности. Не може просто от нищото. От нищото се появява озъбената тълпа, която 1944 година идва в България и казва: вашия апартамент на оборище вече е мой, аристократични говеда. Нали? Ето, мен ме вълнува точно тая тема. Може ли да се появи трети човек между тези две крайности, който да не е с аристократичен произход и който да не е... Всичко може. Така близо до по-примитивните методи. И аз мисля, че всъщност има доста хора в България, които са точно този трети човек и които чието глас не се чува. Той не е изразен и аз искам да го намеря. И смятам, че тези хора трябва да говорят, защото идеята за някакво такова разделение е задължително на два лагера е чиста проба подценяване на ситуацията. Абсолютно, да. И в този смисъл смятам, че това, което би следвало да обедини всички, е именно ако ние играем на полето на културата, ако ние спорим, говорим, съгласяваме се и не се съгласяваме на полето на културата преди всичко, за да можем след това да продължим с по-големи решения. И тая свръхполитизация, аз съм скептична към нея и смятам, че това Ти си скептична и към още нещо. Да. Това, което си говорихме в предварителните ни разговори, е, че реално ти казваш едно нещо, трябва да се ориентираме, обаче колкото и да не ми се иска към край, защото поради технически причини. Добре. Има едно нещо, което в предварителния ни разговор ти спомена, че всъщност не съчувстваш на положението на артистите в България. Защо? Не съчувствам, да. Не знам дали е съчувствие точната дума, но не им влизаш в положението. Не им влизам в положението, защото артистите в днешно време се оказаха доста продажни. Именно на системата, на статуквото, на политиките, на това, което трябва да се говори, за да бъдеш добре, за да бъдеш част от по-добрата общност, за да имаш работа, за да имаш пари, за да можеш да оцелееш. И това е предателство на духа и предателство на ценностите и най-малкото е цинично спрямо всички млади хора, които биха искали да повярват, че изкуството и културата могат да осмислят нещо за тях, да променят нещо в тях. Малцина са артистите, които познавам, които в крайна сметка са останали незасегнати, недокоснати от голямата нова политическа вълна. Аз питам, можеш ли ти да бъдеш успешен човек, без значение дали си артист или не, ако
не обслужваш определени политики, които и да са те. Които и да са те, това е власт. Властта е самоцел. Като такава, тя е готова да използва всички средства срещу човека. Изкуството и културата издигат човека. Така че аз не мога да се съглася с такова предателство. И за мен това е голямо предателство, защото аз си спомням как наистина изкуството създаваше хора. Сега вече създава само илюзии, които са Говориш вредни. в световен или в български план? В български план. Защото в световен план, дори да има нещо подобно, в крайна сметка света е твърде голям. Може би има, нали, защото пак да уточня, че ние говорим ангро. Да. Нали, със сигурност в определени сцени, изкуства и въобще културни течения има немалко изключение. Може би от гледна точка на медиите и на масовата култура, масовото потребление на култура, това нещо се случва. Виж, ти имаш обаче вече социални мрежи. Тоест не е задължително артиста да е прикован към... Да, той може да има мнение по всякакви въпроси и може да ги изказва свободно. И може да заобиколи традиционните медии. От тая гледна точка е така, абсолютно е така, но вътрешния конфликт, аз скоро това си мислих, той е вътрешен конфликт в България, който те принуждава от увереността, че ти си си качествен човек, трябва да направиш избор, за да си част от системата и да станеш по-малко зъл човек. Нали? Тоест това не е градация, а е деградация, защото ако приемем, че нулата кота 0 е качествен човек, то би трябвало човек да става по-качествен, а не по-малко зъл. Нали? Да. Да, такава е ситуацията. Алтерофилия кога ще стартира? Стартира? Ти кога ще го излъчваш? Това ще го пусна, предполагам, до седмица-2. Ясно. Алтерофилия стартира съвсем скоро, до месец. Малко се забавихме, но така е с творческите процеси, знаеш. Да. Да. Къде ще могат да ви намерят хората? В YouTube. В YouTube, как? Алтерофилия. Така ще се казва канала или? Рефлектор. Вида Рефлектор. Ще пуснем линкове. Добре. Защото проектът наистина е супер интересен и на мен като исторически ориентиран човек ми е изключително интересен. И най-малкото ще бъде контрапункт на представата ми за доста неща. Аз от тизерите, които пуснахте, успях да видя някакви неща и супер се зарибих. Какво имаш предвид контрапункт на доста неща? Аз живея с определени нагласи, че имам вярната гледна точка за определени процеси в 90-те. Но съм сигурен, че и я нямам в достатъчно. То никой я няма. То никой не може да бъде обективен, както казва психоложката ми, психотерапевтката ми. Тя казва, ангел, никой не може да бъде обективен. По отношение и на себе си. Добре. Нека все пак обаче да не стигаме до всеки сам си преценя. Няма. Защото аз точно от това се тревожа. Загубата на иерархия, на някаква структура за това какво е важно. Да можеш да приоритизираш и да оценяваш хора, събития, неща, е нещо, което именно културата трябва да ти даде. И се наблюдава, че всъщност това е в тотален разпад в момента. Ако хората вече не знаят защо е яко да си умен, кое му е кул на това да си талантлив, и те оценяват по някакви други критерии, това е проблем. Абсолютно да. Така че аз предлагам да имаме абсолютизъм по отношение на интелекта и талант. Ти си някакъв краен радикал. Да, абсолютно краен радикал. Културен. Да. Танкс, Денислава, беше ми супер приятно, но си запазвам правото да те поканя още поне веднъж, 2, 3, 5
защото съм абсолютно сигурен, че ще има за какво да си говорим, а и освен това би ми било много приятно да обсъждаме конкретни неща, които предстоят да се случат и в културния ни, и в политическия ни живот. Би ми била доста интересна от гледна точка на политика също да си говорим. Да, с удоволствие. Благодаря много. И нещо за финал. Да. Мементо мори. Да, и никога така. не бъди нещастен. Никога не бъди нещастен. Супер сладко. Да. Thanks. Това е!